Здравейте, хора, и добре дошли в моя епизод, където ще отключваме истинския край на играта Cheese Escape. Защото, тъй като в последния епизод играта не успя да тръгне, тук видях Complete the secret ending to open this door. Тоест, ще има бос файт, който ще го минем в следващия епизод. И тук е белия ключ, който се чудих откъде онзи човек го е взел. Да, беше някакъв като бейкън. Така. Сега разбрах, че там на мястото, където трябваше да решаваме онзи код, не бяхме провалили достатъчно. Затова ще се върнем на това място и ще поразгледаме. Тук не мисля, че ще ни трябват някакви сирена, ама за всеки случай ще ги вземам. Но тук има едно нещо, което е странно. Има сива врата, а нямаме бял ключ. Тоест ние не можем да отворим сивата врата. Така. Добре, ето на точно това място не бях поразгледал много. Първо ще тръгнем надясно, защото какво знам на английски right е правилно. Няма нищо тук. Тук има стълба. Бялата врата. Леле. Жълт ключ. Това беше някъде в лобито. Там беше жълтата врата. Да звучи има ключото на българското знаме. No chess. Значи трябва да натискаме тия копченца. Добре, ви сме на половината. Това е толкова объркващо.
Олеле. Добре, това беше странно. Умряхме и се запазихме материалите, което е много хубаво. Чудя се дали копчетата са ресетнали. Аз пък го направих. Добре. Това е хубаво. Добре. Пет от 6. Сивия ключ. Добре. Вау. Това си мисля, че някакви тайни ключове. О, не, мишката нагони. Добре. Бейкъна успя. Лилав ключ. Старт. Значи, тук е лобито. Тук е разминаването между двете врати. Сейф зона свършва тук. Чакай, това е целият мейс. Ето, тук button door. И там е онова сирене за копчето. И финиша е тук. Тук има нещо тайно. Се чуди как ще успеем да го вземем. Мисля, че добре. Видяхме това тайно нещо. Специалните ключове се запазват. Ох, леле, човек. Това е толкова епик. Последното нещо трябва да е тук. Да. О, не, моля те, идей. Ще ме убиш ли? Сега мога да отида при тебе. Това е лявия ключ. Добре. Също смога вече да не се тревожа, даже да умирам. Това е толкова лесно. Защото се запазват специалните ключове. Вие със сигурност ще трябва да се запази, защото той мисля, че е един от най-трудните ключове за взимане. Добре. И отворих някаква врата. Тук е за... Какво има там? Чакай. Добре. Така.
Бих искал по-бързо да се върна и да взема това нещо. Аз ако просто се убия. Така. Take this gift to the rat. Червено сиренце. Чудо дали е при въпросителния знак, ама... Не знам, първо ще пробвам с самия плъх. Тъпил плъх, не мишка. Къде си плъх? Имам подаръче за тебе. Я тук ще забавлявам, събирайки сиренца, докато той дойде. Да, аз тук просто така колекционирам сиренца. Уха! Скок! Скок! Exit! Това не е бос файта. Добре. Това мисля, че е за бос файта. Съжалявам, Бейкън. Много съжалявам. Space. О, леле. Мисля, че това е тайния край. Оле, това е плаха. Това трябва да е бос файта. Даже не трябва да целим с сирен. Ох! Трябва ми кръв. Не! Помощ! Не се тревожа, аз цяла мишката! Тук съм свикнал да наричам тази плъха мишка. Пази са! Това музика е сега малко мистериозна. А така че съм това малко ефтини. О, не! Не! Да, гони не мене. О, бързо тук при животите. Добре.
Губи! Сирето! Цели по хамолата! Спечелихме. Defeat the Rat. Да, това е бил бос файта. Never trust cheese. Никога да не вярваме на сирене. Cheese may be near you. Сиренето може да е близо до теб. Вау! Мислех се, че бос файта ще го минаваме в следващия епизод, но... Така? Ами, отключихме истинския край на играта Cheese Escape. Надявам се видеото да ви е харесало. И ако е така, абонирайте се за канала и харесвайте видеята за още такова съдържание. Чао!